бе, маняци! Ама що на български, бе? Какво се случва тука? Абе, базикам се, бе. Започваме да ви говорим на български в този епизод, бе, хора. Това български е много труден, бе, бате. Здравейте в поредицата, това е втория епизод на нашата поредица Wheeler Dealer. Как да продадеш колата си. Спомните ли си, имаше едно такова предаване? Беше супер яко, аз много се кефех да го гледам. И имаше една част от това предаване, в което човек ходеше в различни страни, купуваше, продаваше коли и накрая, нали, целта му беше да си купи суперкар. Там най-много се изкефих на тези специални епизоди. For the guys who actually are English subscribers, I'm sorry, this episode will be in Bulgarian. You can continue being subscribed to us. Our other videos, next videos will be on English too. It's just that episode or other episodes in Bulgarian we will make some mix so that we have different languages in our episodes so that everyone can benefit from watching. So let's continue in our native language, Bulgarian. И тъй, приятели, значи сега първата кола е 320 с 6 скорости, глупости. И така започнах, винаги съм си мечтал да участвам в такова предаване. Естествено в България е много трудно това да го реализираш. Особено с коли, които те кефят, нали, не продавайки някакви си там 1.9 TDI-та, някакви двойки TDI-та, някакви гадни такива скучни коли, семейни банги и други тъпоти. Ами да си купуваш готини BMW-та или други коли с задна ръчка и така нататък, било то автомати или не, но да им се кефиш яко, да са мощни и да ги продаваш на малък профит бързо, еми това е много трудно в България. Трудно е, защото аз съм имал 40 коли и винаги съм ги продавал почти на загуба, с много малки изключения. Защото просто съм искал да ми я премина към следващите приключения, към следващия автомобил и не ми се е чакало толкова да се осъществи тая продажба. Затова в България е много трудно това нещо. Обаче пък поне ще се забавляваме, ще се опитаме и ще видим какво ще излезе от цялата работа. Сега това е епизод 2, може да гледате епизод 1, където аз ви представям какво съм купил. Та накратко това е 320-ката с 150 коня, 6 цилиндъра, 5 скорости. В момента е абсолютно стоков мотора, няма модификации по него, има едно спортно задно гърне и може би махнати катализатори. Обаче дайте да отием да измием тая кола на мивката, че отвънка си мяза на говно, и като я измиеме ще ви покажа реално какво има да се прави и какво аз мисля да направя по колата, за да мога реално да я пусна съответно на малко по-висока цена. До момента, какво ми е излязло колата ли? До момента колата ми е излязло 2700, толкова спазарих автомобила и имам 100 лева нотариуси. 100 лева нотариуси, защото имаш такса там придобиване, на тая кола е ниска, защото може да се оцени все още на много ниска стоеност, от 400 лева мисля, че оцениха. Така че 100 лева ми бяха разходите прехвърлянето, имам 20 лева в кат, за да сменя талоните, ако е от същата област. Ако от друга ще трябва да минете канал. Така че, реално, в момента колата ми е излязла от 2820 лева, това аз съм платил за нея, за да я придобия и за да я имам в момента. От тук нататък почваме да трупаме разходи по оправянето на някои неща, както виждате. И съответно и визуално може би, но трябва да спрем до някъде, защото ако искаме да поддържаме поредица и да имаме някакъв профит или поне да излизаме на нулата и да се забавляваме, трябва да не вкарваме супер много пари, както аз правя, защото аз като си купя кола за мен, ако набивам всички ти пари, вземи за водни помпи, вземи за термостати, вземи обслужване, вземи по правилно, вземи служи джанти, вземи опрай, и какво става, тя колата ми излиза още 2, 3, 4, 5, 6 хиляди нагоре и то няма никой да я купи вече, нали, то никой не може да оцени на такава цена. Все пак съм в България, тук се гледа средното и най-ниското. Или трябва да продаш много скъп автомобил, ако искаш да ти оцени някои другите неща. Но да, трудно е. Трудно е, но пък за това е интересно. Хайде отивам да измием тази кола и после ще си говорим какво ще оправим. Добре бе, ставай бе, добре бе, ставам. На левчето ще ходим, да, на левчето. KB с
тенишън отпреде, кой овари, отзаде са си някакви спортни монасиори там с пожиние. Нямаш перколата, пали лесно, няма проблем с паленето. М52 е мотора и има спортно гърне. Гърнето е с марка FSW. Не съм ги чул тия, ама не е лошо. За двойка се чува много доволно, особено в обороти като вкараш. Ма най-важно е колата да е лека. Като е лека колата и да ти е слабче в мотора, пак се пъне яростно. Ето тук ни е мивчетата за лепчето. Само да правим, затворим джаметици, че ще направим лещата вътре. Ето тук виж сега една клетка свободна за нас. Аре. Затваряме джамеките. Бол. И проверяваме дали на купието му духа по топашката. Та и винаги пише вземи пистолета първо, ама няма да ги слушаме. Дъхаме левчето, топлото шампуанче, защото ето и активната пяна много чупи боята, брат. Добре, разбирате, че с една ръка ще ми е трудно. И сега какво? Трябва да удариме на четка, как? Или трябва да разкараме говненцата? Ето чайките. Е, гледайте тук какво дебело. Еми, измихме баварката, вече е чистичка и можем да започнем да ви представя какви са и проблемите всъщност. 36-ти съм със здрави машинки. Сега, визуално естествено колата не е идеална, но няма никаква ръжда, което е основното и предимство. Тук малко фашки не съм ги измили като хората. Основните проблеми сега, те са дребни от камъчета по тавана, чужулнато, нали сега не може да оправим всичко. Ето тук гледайте каква гадна резка има. Все пак целим да направим някой лев. Така че това, което много буде очите, не го ще правим, докато ни стига бюджета и докато можем все пак да си позволим след това да я поснимем някаква пазарна разумна цена. Вижте сега тук как кофти е станало. Това нещо не е добре, трябва да се бледиса. Както и тая броня задната, цялата е налюспена. Даже мога да си отчупим малко ювкичка, ювкичка да си хапнем. Ето и нещо, ще отидем да питаме при един бладжия наблизо, колко ще ни вземе да го прави. Спойлерчето е готино добавък. Естествено, повечето купета е тук са зле, но им заминават оплътненията. Трябва втора употреба, ама то почти живи такива оплътнения няма. Здрави, пак нови са, може би само оригинални, не знам. Джаните изглеждат зле и те, и те се люспят, но като цяло тези джанти са от Т34, заради това стоят малко по-разчекнати и ми стоят доста стари. Но пък какви джанти сменим, ще излезем доста извън бюджета, така че ще се опитаме да сме с тези джанти и вече в последствие ще видим, ако нищо не се получава, може да ги сменим, но това ще ни затрудни при продажбата. Ще да ви покажам гърнето, ето го FSW, много хубаво гърне. Ето отдолу, много хубаво се чува за 20-ка. Да ви покажем и багажника. Отваря се нормално. Малко мръсотия тук. Естествено, никой не чисти тези места. Гъщицата с паспорт, с всичко както се трябва. Резервна гума има на мястото, крикове. Абе, пълно оборудване отзад, въпреки че е малко мръсняшко. Ама като се изчисти, ще стане. Капачо се затваря добре. Значи за сега задна броня правим, защото е задължителна. Отстрани също нищо фрапантно няма. И е много яко ниска. Скаве с пеншън отпред. Кой овари. По заключване отключване, ел прозорци. За щастие все още няма никакви проблеми. И повечето Е36-ци, знаете, тук са леща. Всичко е овиснало. Като гуша на бабичка. Само че тук няма този проблем. И е оправено с кожа. Изглежда много яко. Гадната зареждачка за бедняци. Тук някой се е изпърдял толкова здраво, че е разправил седалката.
Да, те им се случва доста често. Сега седалка друга да търсим. Не, че не може. Ама ще видим да ще стигнем до там. Не е приоритетно, но това сигурно се грозотия. И като цяло няма да е лошо да се смени, ама ще видим до къде стигнем. Първо, преди това е това. Тавана е бил здрав, преди да я купя и малко преди да я купя, реално се е паднал. Според думите на собственика. И това задължително трябва да го отстраним като проблем, защото адски грозно ми опира в главата. Дори още на тест драйв ще дразни потенциален купувач. Отзад всичко е наред. Но все пак няма си я купи някой дядо да ходи до Kaufland или някой семейен човек едва ли. Това е кола за кеф. Нямам представя за какво са правени тези щуроди. Грозотия, но нека бъде така. Топката сменихме. Кожата можем да я сменим и ние. Имам такива кожи. Ако ви трябва за E36 кожа, пишете. Ръчната естествено, като на всяка баварка, тези ръчни нищо не държат. Държат дедовия. Тъй че няма го оправим и той, защото си част от Bavarian Motorworks с работа. Тук има си радио, всичко си му работи. За ся жабка се отваря понякога, мък на кого му пука. Иначе газ, бензин, всичко си работи, при педалите всичко е наред. Така че вътре единствено имаме да бутнем тавана, а отзаде бронята. Сега за двигателчето, за щастие пали си лесно, няма никакви грижи до сега, не съм успял да го уморя още. Пък и тя е 36-та като цяло, М52 не са лесно уморими мотори. Особено пак 20-ката, където си почива. Огромен мотор, пък само 150 коня. Ето го газово изпарителя. Всичко си му е тук, дюзичките са свежи маркучета, няма течове. Е, сега тук гарнитурката, знаете, това винаги леко подлизва. А, ABS-а ни работи на тая кола, ама то тъй даже по-год. Тъй че това няма го оправяме, течностите са добре. Ето и тук на не губи никаква вода, уж, така ми каза предния. Така че трябва да го проверявам от време на време, но не надува маркучите за сега, не ми прегрява. Което е сигнал, симптом за добър мотор. Тук нищо не мога да видим. Масло уж не бутала. Съвсем малко, естествено, нормално за годините си. Така че за момента, ако не излезе нещо ново, няма какво да бутаме и под капак. Абе, викам си, мога да е чипна тая 20-ка, ама трябва да дам 250 кинта. Толкова някъде излиза чип с диното на този мотор. И то, нали, това е с промоция някаква. Обаче викам сега за 200-300 оборота отгоре, за 10-15 коня я ги има, я ги няма. Едва ли ще го оцени следващия. Колите с чип не се оценяват. По-добре, напротив, смятат се да тормозени, не е като в чужбина, като направиш чип и да си го избиеш цената, че даже и отгоре. Тук чипосаните коли не са добре приемани, така че това ще е загуба чиста. Можем да го направим, но ще започнем с простички неща и ще се опитаме да изкараме простичка печалба. Няма някакви ликове отдолу, поне не съм забелял да прави някакви петняци. И като цял колата е хубава. Трябва и освежаване, ама ние ще целим все пак, ще целим някакъв профит. Те я знам. Значи ако примерно бронята и това се оправят до 500 лева с някой друга щуротия, ще отидем на 2800 плюс 500, 3200, 3300. Значи 3300, ако спре тая кола да ни взима от бюджета, и ние обявим за 3900, което за E36. Вижте, те сега ги няма много, ще кажа, че много е за този дрънгел. Ами даде, ама намерете купе без ръжда и тогава, нали, ще се чуем в такова добро състояние като цяло. С такива дреболи за оправяне. Така че ще пуснем на 3900 може би. И вижте, имаме спокойно едни 600 лева, да кажем, разлика. Дори може, нали, да... ще видим. Но нещо такова ми се върти в главата. Това е плана. Ами сега да отидем да посетим майстора, за да разберем колко точно ще струва задната броня. В следващия епизод ще посетим пък таванджията, да го видим. Може би ще сме оправили вече задната броня, ще посетим тапицер, да оправим и това. Ще я измием едно хубаво пак. На левчето много ясно. Ще я наснимаме, ще ви покажа как се пускам обявата, как си правя описанието, за да може целият процес вие да го наблюдавате, за да може да го преживяваме заедно. И после ще чакаме и ще видим, ще се обажда ли някой, ще е гледа ли някой тая кола или няма да има с месеци, както обикновено става на такива цени.
в крайна сметка винаги може да я дадем наблизо до 3300-3400 и да се отървем в нея с малък профит, но защо се отървяваш нещо хубаво, ще се забавляваме тогава с нея, ако не се щупи примерно и не трябва да дадем ни луди пари. Но това е предизвикателството, така че айде ходим до майстора да видим и после малко бонус ще ви повози. Айде! Палиме тая 20-ка. Пали е тая 20-ка. То превърта бе, брат. Еми давай, защото не се пали от така, бе. Тука натискаш сега ти копче, па задържаш ти копче. И айде, жив е шестака, жив е той. Реве там от Балкана. Ей, много ми се иска хора да я покарам тая кола някъде на планинско. Ама не знам кога ще им се отдаде възможност. За сега само на нашия трак. Добре, няма някакви луфтове в рейката. Като цяло е стегната колата, има леко в дясно нещо почука отдолу, но много е леко и в смисъл трябва да си я карал колата и по черно да я караш някъде, че да го усетиш в начална фаза, някой тампонче, така че това не е нещо, което ще правим, естествено. Еми, хайде ходим! Да видим какъв ще ни е разхода по боята на задната броня, защото тя е доста зле, сега разни дръскоти и такива работи, ще кажем както джамбазите ми, нормално за години ти бе, човек. Само че за задната броня не върви. Затова трябва да си я оправя, да има свежарски вид. Тук абитуриентки, абитуриенти, ала баба. И малко вляха в кадъра. Ето тук е това. Само че то това купе, каквото е ниско, сега ще го изплющя силно. Видим. Па не успях, бе. И ми каза 200 лева. За 200 лева ще я боядиса. И ще оправя и там малко над броната, дето има един детайл смачкан. Така че следващата седмица ще оправим това. Така че това ни качва бюджета, т.е. разходите. Разходите ни в момента от 2820 ще се качат на 3020. Това ще е нашия разход до момента за колата. Трябва да правим табана, ще мине през някой тапицер да ми обяви ценичка и там, но предполагам ще е около 150-200 лева и там и табана, ще я видим тая работа, надявам се да не е повече. И така аз планирам да спрем с разходите на около 3200, естествено като всяко BMW не му работят пръскалките, но пък се чува моторчето. Всяко старо BMW, айде да не е всяко. Не бе, защото повечето ми BMW-та съм ги имал, все са така. Все им оправям тия тъпоти. Обаче сега това може да е някой извадена тръбичка, нещо малко. Така че там няма да го смятаме за разход. Имам завещано мече в колата. Като за край на нашата серия днес, когато аз ви обясних какво планирам да се случи по колата, какво ще оправим, какво няма, нека да ви покара малко. Чуете шестак. Било той 20-ка. 20-ка е култова кола. Всеки младеж се е мечтал за 20-ка. 20-ка entry level car в 6-те цилиндра. Чувате ли това звънчене? Е, това му е на шестака, с правилното гърне, като го изкара това звънене и направо душичката ти. Почват конете да не ти пукат. Е, още една е 36-ка бяла. Това е много скубаве 36-ка. Това е една от най-добре балансираните и така драйвърс коли, които съм имал. Е към тебе ориентирано. Абе, картинг, кефте. Хем е комфортно, хем е спортно. Тройка бензин, ако му бутнеш вътре. Или 2.8 поне. Ще е страхотна кола. Не е важно друго, звука е важен. Да.
усещането за шестак, отколкото самата енергия на и мощност на автомобила. Не, че няма, ама някой състизал, че мога ви опука някъде, тъй че е малко смешно, че вие се пънете там, мъчите моторчето да ръмжи, пак накрая някакво голфче ще ви прави смешно. Няма да си кара скапания голф. На заводите няма нищо общо. Той си остава в голфа, вие се пренасяте в страхотен, балансиран спортен автомобил. Пак ви ударете лимитите на 20-ката на завой, пак после си вземете помощни. Има твърде много да се играе до лимит. Как да продадеш колата си PG version, да стигнем до 330 CI и да я покараме яко, може да я ремапнем. Също ще бъде много яко кола. Просто тук е по-сурово усещането и това е нещо, което ми харесва в E36. Стои му добре спортния вулан, въпреки че ми липсва свирката. Но въпреки това стои адски добре на интериора. Докато е 46-ката седнеш да я базикаш, да я бърникаш. Не, че не става да изложиш на нея, ама някакси по-модерно не стои. Тук си го иска спортния вулан, гледай. То сякаш си е направено така да бъде. Много удобно кола. На 2000 няма никой, на 4 вече е в оборотите и звука се вади яко. Е, това е респонса сега. На 4000 оборота това е респонса. На 100 октана бензин. Благодаря ви, че бяхте с мен и в тази поредица на български. Съжалявам за английските говорящи, наистина ме много тъпо, че нищо не разбират. А пък нали искате на български, ето ви на български сега. Радвам се, че бяхте с мен в този клип. Субскрайбнете се, ако не сте, натиснете там на икона с камбаната, да мога да ви дрънне следващия път, когато има ново видео. Ако искате, ето си ваша работа, но ще се радвам. За да можем да видим какво ще се случи. Ще проследим процеса как оправям тези неща, после ще пуснем обяла заедно и ще видим колко хиляди години ще ни отнеме да изкараме 5 лева от тази кола. Общо след това е. Еми, айде карайте колите и умната. Внимавайте. Чао! Деца вика, see you in the next video, guys!